Добра среща, скъпи зрители! В тези празнични дни фолклорна трапеза ще ви отведе в град Шумен. Причината са, разбира се, коледните празници. Ще видите как шуменки приготвят трапезата за бъдни вечер, как се празнува бъдни вечер в старото българско семейство и как пеят и наричат коледарите в Шумен. Освен това ще чуете и много разкази, в които нашите събеседници разказват за историята на селището, местните традиции и носиите. Моята покана към вас е: нека да празнуваме заедно, останете с фолклорна трапеза с актьорите, певиците, певците и танцорите от Народно читалище Асен Златаров, 1872, град Шумен. Замачи са Божа майка, риснеле божнеле коладеле, да си роди млада бога, риснеле божнеле коладеле. Замачи са на игнаш ден, риснеле божнеле коладеле, родила го на колада, риснеле божнеле коладеле. Чи нямало кой да го кръща, риснеле божнеле коладеле, поканили свети Иван, риснеле божнеле коладеле. Проговаря свети Иван, риснеле божнеле коладеле, аз не мога да го кръщам, риснеле божнеле коладеле. Той е огън, аз съм слама, риснеле божнеле коладеле. Добро утро, мали! О, добро утро, добро утро, леще. Ами, какво правите от Савален? Чувам ви, топурката е... Ся наметохме пред къщи, Тейко и Васил ринат сняг, пред хамбаря чак до колени навяло. Виелица, голяма виелица. Голяма виелица. Как ще бъде, каква ще бъде? Добро утро, мале! Добро утро. Добро утро, Яна. Ма както си се нагласила, както си се натъкмила, точно тъй. Нали ще месиш днеска? От тази ден рано сме станали, мали, с Буля. Избели сме удаите и пред къщи, и много коледари ще идат. О, Боже, и аз едно време тъй ставам рано и кът мита и си та наникам. Ама сега и кръста ма боли, себе се сваща и главата ми сама е. Що ма мале? Ам що? Щото е мисля, как ще с кола саме и чиза. Не са че лъжи, мале. Ни сега като се протвим, всичко ще направим. Аз ще замеся ляба. Чакай да взема много. И кравайте ще направим, всичкото ще направим. Радо. Ти само ще нарежаш. Аз ще отребя булгура и лориза. А пък ти... неща. И да мале и аз оба ще отребя да го турим да къхри, че той най-много му трябва дукът се свари. Ема, да, зато. Ето. Така е. Ето и кравайче ще направим. Всичко ще е скласа. Васил и Стоене отидаха добитъка да надгледат. И после рекоха за бъдника ще ли дойдат до цеката, ма чак горе над село, мале. Как ще идат от тази виелица, мале? Как е мислят, не знам. Все да ги мислят човек. Не знам. Ама тъй, мале, тъй, ще ги слушаме, ще ги гледаме, защото... Ами ще ги гледайте си ги булки, гледайте си ги и въртайте си ги, защото те ще ви раня, дайо. Тъй. Къде ходите ви? Данки, Ванчо, Петърчо, где ходите, мама? Аз с дядо Рино сняг. Ма то сняг. Леле, ще стинеш бъдете. Аз при тази пях баба. Приобсите, носих вода от таска в левата чешма. Мале, тя далеко бе от Петичуковата, по-близо ба. Аз при кака бял баба. Какво? Тя как да се съгласи, косата си гледа, устата си обрея. И аз къде не искам. Данке, за тебе играта, Данке. Вър при Петърчо и Ванчо, там кокълчета да редите. И после деца, като ви кажа малко дърва да ми донесете, че боба трябва да уври. Добре, мале. Ма какво ще съгласи? Какъв ви ба ще съгласи? Баща й да я чуй, че
твоята къща, дънша влиза Женелари. Чакай, чакай, може не се знае, може и Женелари. Е, то му и време вече. Мале, аз ще ида да турна Боба долури, че много време ще му трябва докато се възвари. Стига ма, бабо, стига ма, какви да говорите, чак отгоре ба чувам. Не, дочедо, за хубост никой няма да държи. Бър, приспира се да направите питата и после ще дойдеш да направим сърмичките и чушките с баба. Бъдни вечер е един много специален празник. Преди всичко това е един празник за семейството, който ги обединява и по този начин семейството се сподява. За мен Бъдни вечер и Коледа са едни от най-топлите празници, защото те са предимно семейни, свързани са с домашното огнище, с суфрата. В календара на българина има празници и празници. Някои от тях са по-пишни, други отразяват душевността ни, а трети носят от корените на нашата древна култура. Но като че ли един от тези празници е по-различен, по-дълбоко смислен, по-дълго очакван, и това е Коледата и предшестващата е Бъдни вечер. А тя е тази, която събира около трапезата цялото семейство и всички са по-любвилни от друг път, умеят да си прощават, да се помолят заедно. Внася се уют, хармония, топлота в отношенията и Бъдни вечер се запомня с това, защото настанява традициите на нашата трапеза, а също така е съумяла да ни съхрани като народ, като нация векове наред. Аз, Валян, рано съм станала. Най-чистата риза съм си турила. Те и се прави, като се меси питката за Бъдни вечер и краваите за коледарите. Хем трябва да сме применени, хем с чисти души и отворени към Бога сърца за по-добро. Я, дай малко брашно, недо. Дай, Бог. Дай, покачи, да дай. Трябва и това. Че убалто и брашно, бабулю! Обоя на Керелес, Голювата, Мерница и Мляно. Пенко Оловци, дума ли на Васил, се там да одим. Че е пет половци, от кога думата, ма ние се на родошолта. Нълен сме род и тъй. Аз да сутрин не до рано съм станала. Присях брашното рано у нощвите. Сложих си малко солчица. Водица, всичкото, какво ти трябва на тази питка? Умесих я тази питка. Ей, сега ще стуря, той ти сто. Малко да повтаса и после ще направим питката. Не полеска да се прави питката за Бъдни вечер. Ама трябва да я украсим. Ей, деца, Данки, Петърчо, Ванчо, елате тука, мама. Елате, я седнете тука. Седнете тука, агънца да направим. Кошарката да оформим. Ей, сега от той тясто и топченца ще завъртим. Едо, ела чедо да видиш тук с баба ти как напълнихме сърбите, чушките. Курихме им булгур, ориз, запражихме си лучи, мирзмички разни. Ей, мале! Тястото, от тястото ще отделим и за крава, и за коледарите. Сега, мале, и тях ще ги завъртим. Трапезата на Бъдни вечер задължително е съставена от постни ястия, които трябва да са нечетен брой. Това какво точно да включва е избор на самата домакиня. Но всъщност доста често присъстват пълнени чушки с боб или пълнени чушки с ориз, чорба от боб, сърми постни, ушав задължително, жито варено. Обикновено стопанката върти къщата и тя всъщност сбира край себе си снахите и дъщерите и нарежда какво трябва да се свърши. Но снахите са тези, които запрятат ръкави и са ангажирани с къщната работа и с подготовката на вечерята в празничната вечер. Хляба е много важен за българина изобщо. Жителите на квартала отдават особена почет и влагат много умение при приготвяне на коледния и Бъдни вечерния хляб, като това се възлага обикновено на жена в семейството, която е облечена празнично и е обредно чиста, т.е. спазвала е пости през всичките дни, за да може тя да въплати
своите надежди, емоции, чувства, любов при приготвянето на хляба и те са свързани с надеждите всъщност за по-добър живот на нея и на семейството. Чувала съм, че трябва да се замесва хляба с добри мисли. Това е абсолютно задължително, не само при замесване на бъдни вечерния хляб или на коледния, и не само при замесването на обредни хлябове. Хляб се меси с добри мисли, с чисто сърце. Така, топченца ми напред. Кошарата да направим сега. Аз ще взема почулката да разточа. Агънцата! Данки, агънцето правиш ли го, мале? Петърчо. Мачи Боба, видя ли му? Ври, мале, ври, ще стане. Обредния хляб, в зависимост от това дали е Велик ден или Коледа, има различна окраса. При нас тук присъстват фигурки, които наподобяват животинки и съответно те са в поставена кошара, защото това е бил поминъка на българина на времето. Хляба на бъдни вечер е, може би, най-богато украсения хляб, който изобщо се приготвя по празници. Знаем, че българите са се занимавали с животновътство и растениевътство, затова върху бъдни вечерния хляб присъстват кошара с агнета, лоза с грозд, буре с вино или житни снопи, натрупани на кръстци. Това всяка стопанка сама си избира, но той е задължително да е богато украсен. Сега не до. Гледай сега. Потапяме в водата курата. Защото баницата се нарича къпана. Къпиме. Куриче си ги приготви. Сиренци, мале, ще сложим. Майка ти ги разточи. Айде. И сега ти ще правиш вече другите. Така. Може да сложим масълце. Много сиренци да сложим. Сиренци, да. Айде, Панчо. Петърчо, айде. И те и друга поричка. И така всичките. Айде. Слагай сиренцето. Айде така. Тя каква баница ще стане. Най-хубавата с баница. Ето, мале. И гребец ти готове. Баща ти много я обича. Петърчо, ще му кажа, че ти се е правил с баница. Така знаеш. Пък дядо ти как ще се зарадва. Аз първо на него ще се похвалиш. Айди, последното парче. И сме готови. И ние с гевречетата сме готови. Давайчета. Браво. Амнише с коласа ми е. Мармале, не се тръгваше. Сутринта сме са. Протвиле. Тревожих се.
Според това, което съм срещнала в архивите в читалището, на трапезата присъства и баница в Дивдядово, въпреки че не е характерно ястие по другите места. Къпаната баница се прави с кори, които се разточват на тънко, пекат се на сач и после се къпят във вода. И така изкъпани, препечените кори изкъпани във вода, те омекват и така се приготвя баницата, т.е. по-лесни са за обработка и съответно става много по-вкусно. Колко стара е тази технология? Вероятно не повече от 100 години. Със сигурност. Деца, я върти донесете малко слама тук под софрата да сложим, че да снасят кокошките. И малко пясък донесете. Така. И сега всичкото да сложите на масата. Да идете в мазата, да вземете от царската трошия. Ориките са там на куприята. И там са и плодовете и всичкото. Айде, Радя. Айде. Знаеш. Айде. А ориките давайте вече храната. Давайте и питата, и всичкото, и баницата. Най-напред. Айде. Ох, аз да седна. Е, гледай, мани, каква питка се е направи. Тя станала за чудовика. И кошара по тук, деца. Я вижте. Така я. Ау, дай Боба. Не, добро, ма много хубава баница си направила. Айде, сърмичките. О, деца, ще има да ядете. А сега, деца, Дан, Германчо, Петърчо, донесете и Тамяна, да сложим всичкото да е да наредим дядови, като еди и бащи. Бързо, бързо, бързо. Дайте, деца. И винцето, Мари, че ще бъдат примръзнали мъжети. Та пинат да се сгреят. Дай на баба да го сложим тук, че да приходи после, като дойдат. Ей, тук. Дай, Ванчо. Дай. Ето и Тамяна, мали. Дивдядовската носия или традиционното облекло спада към носиите от Шуменска област. Ризата е от бяло платно. Колата е от бяла или кафява вълна, пристилките са такани, обикновено цветни. Тъй като Дивдядово е много близо до град Шумен, градският живот малко или много се отразява в облеклото и малко по-късно това го виждаме в бродерията в края на вустите и таканата пристилка се сменя с купринена, отново с бродерия. На празника на селището Илинден облеклото вече е малко по-различно, тъй като там става изглядата и краденето на момите. Задължително момите трябва да бъдат с пендари, облечени с такали дрехи, но не най-новите. Обути са с чехли или обувки с каишка. Когато музиката засвири, заиграват хората, горката, баба или трите крака. Младежите се наговарят коя мома да откранат и след като това се извърши, се казва как ще кажем на майка и чии пендарите е отидола. Знак на задоволство, момчетата изиграват традиционния дивдядовски ключек, който в размер 9-8 и близо до варненската девятка. Много добре са застъпени сватбените обичаи в Дивдядово. Това са китенки, понеделник след сватба, сляпата неделя. Един характерен обичай в Дивдядово, това е обичаят сляпа неделя, който е по-нетрадиционен. В него по един нетрадиционен начин фактически се описва задумяването на момите и ергените. Специални жени, наречени пазар башийки, събират вече така остарелите моми и ергени, които не са се задумили до този момент и ги задумяват. Значи, обичаят няма аналог в други селища на страната. Както казах, той е хумористичен и в него с завързани очи момците хващат момите и която мома им се падне, за нея трябва да се оженят. Този обичай е донесъл множество награди на групата за автентичен фолклор Изворна, множество златни медали, златни плакети на съборите в Рожен и Копривщица.
А нашата група, която го изпълнява, това е група за автентичен фолклор Извърна. Тя е създадена преди повече от 40 години по инициатива на Райна Димова, някогашен секретар на читалището ни. Група ентусиазирани жени прегръщат нейната идея да разучават и да съхраняват и в дядовските традиции. Първоначално започват с песенния фолклор, разучават трудови, лазарски, митични, любовни, семейни песни, които постепенно като репертуар се увеличават, събират песни от по-възрастни жени, събират и нови членове от квартала, които също така допринасят за и обогатяват групата ни. И по този начин се запазва фолклорът в Дивдядво. При нас има и преемственост, защото ние имаме и детска фолклорна група Изворче, която достойно приема традициите от група Изворна, изпълнява техни песни, дори съвместно сме участвали двете групи заедно и така. Автентичните коледни песни по същия начин, те са още от тогава, от времето на Райна Димова, от преди 40 години. Ние винаги така, когато наближава Коледа, си ги припомняме, припяваме си ги. Те са много характерни за Дивдядво, автентични са си наши, никъде другаде не сме ги чували, няма подобни песни. Те са за Свети Петър и Димитър, за раждането на Христа, за Богородица и мъките. Голяма фортуна! Ей, къде останаха тия с мъже? Добър вечер! Добър вечер, татко! Нагласихте ли всичко, булки? Всичко и готово, тате, всичко. Един ступ, един вятър се изведе сега. Къде са Весел и Стоянчо? Ей, тате, ти отидаха горе на село Бъдника да отсекат и замръкнаха. Убава работа. Ам ти, но знае, че трябва днеска на време да се седи на суфрата, че по-рано да ни озрей житото, бе. Тати, сега ще дойдат цигани и докато се наредим. Добра вечер! Добра вечер! Тати, аз малък съм кабатлия. Карах Стоянджер да отидем на селото, отсечем Бъдника, носим го. Дано да е хараглия и берекет. Дано, хубаво. Хубаво и то, давай. Цяла нощ там да го. Таман ще има за цяло. Липотни вечер. Айде, сядайте. Айде, съмначайте се и сядайте. Айде. Сядайте. Айде, сядайте. Замръкнах ти, бе. Голям студ на банка, ядър. Аз таман разправях, че трябва днескашния ден на време да се сяда на суфрата. Защото тъй му и реда. Да пораснат и рано житата. Какво е характерно за Бъдни вечер тук в Дивдядово? Каквото е характерно за всички краища в България, това да се събере семейството около трапезата, да се наредят ритуалните ястия, 7, 9 или 12 броя, постни, разбира се, които са умело приготвени от жените в семейството, а съответно мъжете да са се погрижили пък да набавят бъдника в къщата. Това е едно дебело дърво или пън. Има традиция в различните краища комина през деня да е почистван с специално набавена за целта метла. И вече, когато се вкарва това дърво, което младите мъже отиват да набавят, някъде е съпроводено с наричания, с благославения. При нас е характерно то да бъде доставено в дома, но задължително трябва цяла нощ да гори, защото по това се гадае дали ще е плодородна и берекетлия годината. И колкото повече искри хвърчат от това дърво, толкова повече добитък ще има в къщата, в която се отглежда. Ари, мале, наричай пък ти сега. Така, за здраве, за берекет, за много добитък от двора. Слушайте, махубо сега. Тъй както се бе дигнал тая пита, толкова с голямо да порасне житото. Да имаме берекет в нашата къща. Дай Боже, тате, Боже, дай. Сега, първото парче да го сложим на Богородицата.
е там горе. Тя да ни благослови с много здраве и да нямаме кахари през годината. Да чуем молитвите не. Адано. Сега, ступанке, и на тебе едно парче. Най-голямото парче. Е, бе, тя го няма. А, ступанке, и на тебе да си гледате работата. И да всичките жени да са здрави и че връщи. Как нея. А, така. А сега, тати, ти на кой ще? Стоише и на Василя. На Василя. Айде, Василя, заповядайте едно парче, тъй да си винаги здрав и да има берекет къщата ни. Той е след мене. И ти ще носиш тая пита, ще я чупиш. Справедливост трябва да има и да уважаваш хората и те да те уважават. Стояне, заповядайте. Да слушаш батка си, защото без батка си за никъде. И да сървят семейството ни тук с много дечица да имаме тази година. Дай на буля сега, тати. Айде, Радо, и на тебе. И на тебе яме едно парче. Да сте здрави и те работни и скопостни през годината. Сега Недо и на тебе. Благодаря, дядо. Благодаря. Ти да слушаш майка си, да се въртиш покрай нея и да се учиш, защото един ден искам да те хвалят сватовите. Дай Боже, дай Боже. Стани, дядо, дай. Аличица и на вас. По едно парченце. Айде и на Данка. Да се учите в школото, защото който не учи, няма да сполучи. Първото парче от хляба се поставя пред иконата на Богородица, защото Богородица е закрилник на семейството. Тя е наш пазител и по този начин стопаните искат да отдадат почет на своята закрилница. Естествено, като говорим за едно възрожденско и патриархално време, е логично стопанина да го разчупва на трапезата и да раздава парчетата според това какво място и положение заемаш в семейството. Първо ще уважи стопанката, която е до него и го подкрепя в усилните трудови дни. След това ще разчупи на синовете си, на снахите си, с специални наричания, да бъдат чевръсти, да умеят да въртят семействата си, да се множат, за да може родем да бъде продължен във времето и най-накрая се дава на най-малките членове на семейството, на децата с пожелание да са здрави, да са щастливи и да радват всички в къщи. Ванчо да каже молитва, да дед го е учил даскала Димитър. Айде! Отче наш, който си на небесата, да свети своето име, да дойде твоето царство, да дойде твоята воля, както на небето, така и на земята. И на същ ни хляб дай и днес и прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на дължниците си. Амин. Амин. Дай нам Боже. Ви сурихте и слама отдолу за кокошките. Да, сложиха, че да снасяте кокошките. Сега да се вземат по едно орехче, да видим кой какъв ще произведе. Я да видим. Я, виж моя. Хубава. Не можеш да го считате? Дай да видим сега. То се вижда. И то се е хубав. Я да видим и той. Дай да видим и той. Я да видим и той. Хубави ядки. Все хубави. И здрави да сте през тая година. Айде. Ай, Боже. Ам да я резвам, ба. Сега?
на Василче ще му сложим абе, агънцето малкото ни и ще му кръстим на неговото име, бе. И на неговото име ще го кръстим. Ванчо. Ванчо жената. Заповядайте за участие в Световната купа по фолклор Велико Търново. Деветото издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 8 до 13 май 2024 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново. Очакват ви много нови запознанства и приятелства, мотивираща конкурентна среда, престижни награди, телевизионно видеозаснемане и излъчване в цял свят. В дните на форума ще се проведат и 27-я Старопланински събор Балкан Фолк и 14-то издание на Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк. Заповядайте! И ти, Вале, да си жива и здрава. Ага. Ей, деца, ви не узнаете, що са седемия стията на Бъдни вечер? Що са толкова знаете седмицата, ма? Атей. Ама може да са и девет. Колко от месеца майката рожбата си носи? Ама биват и 12, колко от са месеците. Ей, браво, умни деца, бе. Умни деца много знаят, бе. Дядо, кусай баницата, аз съм я правила. Я видим баницата сега на тъстния ти имаме. Как си я направила на гъщия? Хубава. Хубава. Ще ви помоля да представите селището, в което снимаме обичаите Бъдни вечер и Коледа. Малко селища могат да се похвалят с такова богато историческо минало, като някогашното село Дивдядво, а сега квартал. Според предания от далечни времена, от към Западна България, от към Шуплука, до тук са пристигнали един стар човек с многолюдната си челяд и са се настанили в пещерата, която е над Баш Бунар, извора се казва тази пещера. Околните селяни, когато забелязали, че там живеят хора, които нямат около себе си съселяни, съседи, са нарекли този стар човек Дивдядо. И оттам носи названието си самото селище Дивдядово. Според друга легенда, римляните след траките се са разположили на естествено защитените склонове с скалите на изворите. Точно тук те дават наименованието си Диодел на селището, което значи изворът на богините или на къпещите се в него богини. Първоначално турците казват на селото Дженгер, а българи и турци за по-кратко го наричат Ченгел. Това наименование продължава да се носи до ден днешен. Много хора го използват. От възрождението са се запазили църквата,
която е построена през 1846 година и взаимно училище от същата година. Пазят ли се тук традициите? Да, бих казала, че много добре се съхраняват тези традиции. Много обичаи, много автентични хора. Имаме много добър фолклор в Дивдядово. Читалището ни носило първоначално името Благовещение. То е построено на 25 март 1872 година, на повече от 140 години. И така съхранило възрожденските традиции, но се стреми да има един иновативен, модерен поглед към нещата. Работим сравнително млад екип в читалището, с което се гордеем, но работим и с много млади хора, самодейци. Имаме 8 колектива в момента, певчески, театрални, единствения театрален колектив Вичо Атанасов на територията на квартала. Имаме групи за автентичен фолклор, за хора, танцов състав за обработен фолклор, на който му предстои 50 годишни на тази година. Читалището ни през 1999 година, за съжаление, изгаря след умишлен палеж, но всъщност никога не е представила дейността му. То продължава да съществува дори на още по-големи обороти, с което иска да докаже, че никога не се е отказвал от идеята да се здобие с нова сграда, тъй като ние сме повече от 150 самодейци, които непрекъснато творим, имаме много богат културен календар, поддържаме празничната система на селището и с това ние засвидетелстваме не само в града, но и пред цяла България, че заслужаваме една нова модерна сграда, където да се приютим и да продължим. Продължаваме да се посвещаваме на самодейното изкуство. Давайте една. От Батневец, от Лостово. О, там, там с Твене. А той е много хубав, ме. Много се е там, ме. Много хубав. Ели сме за... Ени трех, ени трех. Ени деца, ени дарка. Съмнете се, много са хубави. Хубави са деца, деца, вземайте. Лука, тази тиква много сладка си е направила. Так, тя опита и че. Хубава тиква. Я сте направили. Ама те са големите от дивата. Дайте, дядо, хуле, дайте! А? Хуле, дайте! Заставаме! Ох! Ще вземем ти даровете всичкото. Съден ли си, буден ли си, стани господине, пора ти дойдоха гости коледари. Тръгнали сме чак от снощи в тези дълги нощи, да ви носи благи вести, Бог роди се с нощи. Стани, стани, нине, нине, господине, пора ти дойдоха гости коледари. Тръгнали сме чак от снощи в тези дълги нощи, да ви носи благи вести, вести коледарски. Сънен ли си, буден ли си, стани господине, двора ти дойдоха гости коледари. Тръгнали сме чак от снощи в тези дълги нощи, да ви носи благи вести, Бог роди се с нощи. Добре дошли, гости! А добър вечер, здравейте! Добър вечер, стопанино! Коледарите са изключително, макар и неканени, изключително чакани и желани гости във всяка къща. Специално за тях се приготвят коледни караваи, с които те се даряват. Стопаните ги чакат да дойдат, защото носят със себе си надеждата за по-добър живот. Тоест, те, посещавайки къщата на стопанина, пеят и наричат за здраве, за берекет на хората, живеещи там, на животните, да е плодородна годината. Това е много стар български обичай, който не знам да има аналог някъде по света. Тук в квартала, няколко дни преди Коледа, младежите се събираме да учим коледарските песни в дома на Станеника. На бъдни вечер пеят до полунощ, след това се разделят на две групи, два кола, по 10-15 мъже. Обикалят селището, отбиват се във всяка къща да славят и благославят за здраве, берекет, за добра реколта и голямо домочадие. Коледарската група към читалището е основана 1973 година и ние сме нейни продължители.
Как се чувствате, когато сте част от тази коледарска дружина? Вълнението е голямо. Просто е страхотно. Всеки трябва да опита, за да разбере точно какво е. Да те посрещнат радостни стопани, домакини, целите семейства, които са събрали на Коледа. Дори очите им се пълнят със сълзи от вълнение. Ами според мен най-ценното е настроението и емоциите, които обичая пренася в домовете на хората, по които ние така обикаляме. И все пак запалва и младите момчета да тръгнат с нас и самото настроение като цяло. Как преминава обичая? Да кажем, откъде тръгвате най-напред? Ами обичая тръгва от тук или от къщата музея, или от читалището. Събираме се с всичките коледари. Средно сме 15-20 човека. Събираме се тук с ръководителите на читалището. Изпяваме песните също за берекет, за здраве. Излизаме по улиците, някъде не чакат, някъде не чакат, къде има заспали вече. Къщата музея е на повече от 160 години. Духа и атмосферата в нея са изключително зареждащи. Така те ни пренасят в едно време на ценности и морал, което е времето на нашето възраждане. Ние всяка година се събираме тук на Бъдни вечер и от тук тръгва коледарската ни група, като целта е да достигнем до всеки дом и до сърцето на всеки човек. Добър ти вечер, бачо горане, ни сме ти дошли все добри гости, ни сме ти дошли все добри гости, все добри гости, все коледари, ни ще ти пеем все добри песни, все добри песни, все коледарски, ти ще ни дариш все добро даре, все добро даре, шит прешит пешкир, шит прешит пешкир, вид превид кравай, вид превид кравай и котел звино. Ступайки те вим това, те присъхна гласа, дайте, дайте. Айче студено. Айде на здраве, Ступане, но. Айде на здраве, да здраве, тушина. На здраве, но. Ей, дружина, такова вино само Дядово може да има. Уволи, пийте, пийте, дружина, с грети момчета, че дълъг път ни чака. Айде да вземем да ги дарим коледарите булки. Айде. Не знам, приготвили ли сте се. Има, има всичко, момчета, има. Айде, живи и здрави да сте. Благодаря ти, Ступанке. Така. Благодаря ти. Охо, ето и питата. Живо и здраво да си. Така. Чак си се приготвили, Ступанките, Ступанките. Сега нам кравайчета. Така. Ей, Ступанино! Събрали сме се, подбрали се отбор млади момци коледници. Дълги гори пребродили, дълбоки реки прегазили. Та сме стигнали до този дом на Бай Горан. Ние го мислим сърдит, хвърлит, пък той излезе весел, засмян. Отворени чимшир порти, поканени в широки, равни дворове. Ние му малко попяхме, пък той ни нари добра дара. Добра дара, шит пришит пешкир, вид при вид кравай, а в кравая златна пара. Колкото звездите по небето, толкова да е здравето в тази къща. Колко пясъка по морето, толкова да е пълна кисията на Ступанина. Хася, кажете, дружина, да бъде! Да бъде, било! Амин, дай Боже! Дай Боже, дай Боже! Кой става Станеник? Как го избирате? Ами, Станеника трябва да пее добре, да пие силно, още по-добре. Да е уважаван човек от цялото. Станеник Войвода също го наричаме в нашата група. Той е човека, който води дружината. Той казва молитвата и нарича за здраве. Като почнахме още, то идва от само себе си така. Най-дейните и най-старите коледари. И то си върви от само себе си. Кой
Е, дружина, в тая къщи моми и момци има. Видяхме, видяхме. Излез, манедо. Знаем ли за момата песен да изпееме? Айде, айде попей. Айде попеем на момата. Я излез, излез, русо момиче, русо момиче, бяло кокиче. Русо момиче, бяло кокиче, порти отвори кучето, свържи, че ще ти дойдат се добри гости, се добри гости, се коледари. Браво, дружина! Дружина, и друга мума има в тая къща. Къде и другата мума? А, има, мума, ето я. Има, да изпеем и на нея една песен. Знаем ли друга песен за мума, дружина? Знаем ли, Войло? Мари, момбе, малкай, моме, не кри очи зад майка си, не кри очи зад майка си, зад майка си, зад баща си. Ние не сме хора, женелари, най-сме хора, коледари. Кога изтъчеш тънкото даре, кога ще сме женелари. Какви песни изпълнявате? Изпълняваме традиционните, които са за нашия край тук. Нали, започваме с Стане Нине, песен за Стопанина. Имаме и за момичетата песни, и за момчетата, за моми. Искаме да ги женим после и така. Кой най-много ви се радва, когато посетите дома? Ами, може би децата. Първоначално са така леко стресирани, тъй като ние сме доста внушителна група и така изглеждаме доста големи с ямарлуците, с гейите, с кълпаците на главите. Но в един момент, като чуят песните и като запеем в тон всички, им става доста интересно и така емоцията е голяма. А, така, дружина. А, да сте живи и здрави. И до година пак. Пак да ми дойдете на гости. Ще дойдем. А, дружина. Виждаме, виждаме. И момчета има. Има много момчета в тази къща, дружина. А да им попеем, а да им попеем и на тях да са живи и здрави. Айде попейте и на тях, айде. Разсърди се, лудо младо, коладе, коладеле, на майка си, на баща си, коладе, коладеле, дет не го женя, дет не го главят, коладе, коладеле, ще си пали шумен града, коладе, коладеле, излезли са шуменски моми, коладе, коладеле, да си милят лудо младо, коладе, коладеле, дарили го добро даре, коладе, коладеле, добро даре, малкай мома, коладе, коладеле, чеканди са лудо младо, коладе, коладеле, не ще пали шумен града, коладе, коладеле. Браво, дружина! Петко, какво ви запали, как се случиха при вас нещата, за да се включите в коледарската дружина? Ами, като цяло аз имам в рода си, така, баща ми, чичо ми, леля ми са били самодейци към читалището и, как да кажа, имам в така дълбоко в себе си заложено чувство към самата дейност на читалището, към обичаите. Това общо взето. И в интерес на истината, в моя род нямам, обаче запалихме с кумшията ми, нали, пред него е имало такива неща и ми е разказвал. И честно казвам, останах така заинтригуван и заинтересован и пробвахме и така доста години вече, може би 15 години съм в Дивдяловската коледарска група. По какъв начин се съхраняват коледарските обичаи тук? Дивдялово са вече 4 поколения коледари. В тази връзка, във връзка с 40 годишната от коледарското дело в квартала, заснехме филм «Традициите са живи» и именно в него участие взеха 4 поколения коледари. Айде, жив и здрав да си, стопанино, до година пак да ни посрещнеш, пак ще ви навестим.
Да тръгваме, че дълъг път ни чака, имаме още много добри стопани да навестим, много къщи да зарадваме. Така е, сподай ви. Дружина, готови ли сте? Пинахте ли? Сгряхте ли? Хайде, тръгваме. Живи и здрави. Сподай ви. И от тука, Господ тука, ой Коладе, мой Коладе. Ни от тука, здраве тука, ой Коладе, мой Коладе. Ни от тука, Господ тука, ой Коладе, мой Коладе. Ни от тука, здраве тука, ой Коладе, мой Коладе. Ни от тука, Господ тука, ой Коладе, мой Коладе. Ни от тука, здраве тука, ой Коладе, мой Коладе. Ни от тука, Господ тука, ой Коладе, мой Коладе. Ни от тука, здраве тука, ой Коладе, мой Коладе. Ни от тука, Господ тука, ой Коладе, мой Коладе. Къде приключва обичая? Обичая приключва в последната къща, в някой от краищата на селото. Паралелно с това, че ние наричаме здраве берекет, нашето дело има и така благородна кауза. Събраните средства от деленията от покъщите, които ни предоставят, ние предоставяме на читалището, което да използва средствата за други успешни инициативи. Е, и тази година ни пропуснаха коледарите. Айде! Уважиха ли, уважиха! Чикуки са ни пропущали. Хубаво попяха. Всичко. Сега вече ще ходим да лягаме, ама тук суфрата няма се раздига тази вечер. Защото ние утре като станем пък с мъжите, с Васил и с Стоенча, ще ходим на Делюе хан, пък после на Орището. Защото аз съм платил там за гайдарен. Вие двамата сега служите кой е никой там да огнището да го поддържаме. Трябва всяк цяла вечер да се поддържа. Ние ще го поддържаме, тате, ще се ведуваме. Михаил Арнудов в своя сборник народни песни от Шуменско прави една тънка забележка, че има близост между фолклора на Северна Добруджа и Шуменско. Ако песенният фолклор е много богат и разнообразен, то танцовия при нас е много беден и оскъден. Манол Манолов през 1970 година в танцово изкуство описва хората бяга и попе, куцата, изхвърли кундак, ръка, как се чука черпипер и ойса. Част от тези хора ние днес ще представим, като функцията на фолклорна формация Омая, която ще представи тези хора, е да запази местния традиционен фолклор. Thank you.
Нека да завършим с пожелание към българския народ по случай Коледа. Пожелавам на всички първо здраве, много семейно щастие и любов. Пожелавам на всички българи да бъдат здрави, да са щастливи и най-вече да са сплотени. Искам да кажа на вашите зрители, усмихвайте се, обичайте се, това е разковничето. Да бъдат здрави всички, да се изпълнени с положителни мисли, да раздават повече любов на близките си и на хората, с които общуват. Бъдни вечер и Коледа са празници, според мен, които преди всичко първо се преживяват и после се пресъздават, защото те носят едно вътрешно усещане на човек да е способен на богоугодни и благородни дела. Затова пожелавам на всички първо да усетят Коледата със сърцето си и след това да я допуснат на трапезите си. Ами, моето пожелание е българския народ да е преди всичко здрав, и нека в сърцата на всички да има повече любов и нека да пазим нашите традиции. Да продължават да съхраняват българщината в себе си и да продължават да традициите, да съхраняват българските традиции, да ги предават от поколение на поколение. Да бъде и пребъде българския род. Ето така празнуват Коледа в Шумен. Следващия брой на фолклорна трапеза очаквайте другата седмица, която се пада последна за декември и за тази година. Тогава ще ви предложим рецепти за ястия, подходящи за трапезата на нова година. За днес от мен и екипът на фолклорна трапеза, довиждане, приятели!